Конференция за бъдещето на Европа. Радио Кърджали организира среща-дискусия на тема «Миграцията в миналото, настоящето и бъдещето». В конферентна зала Арпезус на 10 май от 11 часа. Дискусията ще се излъчва на живо чрез приложението Zoom и на страницата ни във Facebook. Срещата е в рамките на проекта «Нашата Европа» на Българското национално радио. Включете се в дебата за бъдещето на Европа. Вашето мнение е важно.